Добро утро, приятели! Ако сте гледали последният ни влог, сте разбрали, че правихме барбекю. И аз си легнах по-рано, но очевидно някои хора са останали да спят в къщата. И аз всяка събота сутрин имаме конферентен разговор с екипа на Силистра 2030, неправителствената организация, която създаваме. И тази сутрин ставам, слизам долу, нали, защото винаги си нося лаптопчето долу да правя разговорите, за да може хората да си спят. И си приготвям чайчето, това, онова, и само се оглеждам, към това има хора, които спят там. Да, сега съм излязла в градината и ще ходим конферентен разговор в градината, какво правим. Само дето няма маса, няма нищо. Така че, да, но пък поне беше забавно. Ми ще правя от тея пак, дето ми ги пращат рецептите, тая салата с пилешко, круша, някакви такива работи, те знам. Ще направя барбекю тук за квартирантите. Голямо пие не падна. Аз даже си легнах по-рано. Днеска батко ти се събужда. Даже още ми казал добро утро. Сам се очете към аспирин. Дете там. Да, ви, да, големи изгри. Да помогна. Ама аз си спих там една чаша вино и после два шота пихме. Един беше бърбан, другия беше водка. И после викам, стига толкова, защото аз не стига, че и бургер ядах, смисъл бая читване ми се беше събрал за един ден. Днеска пък всички стават и за закуска си поръчаха от едно място да им донесат нейте бъркани яйца с бекони, с наденички, с знам с какво бъркат някои палачинки. И аз нищо не си взех, защото аз първо, че вече си бях изпила шейк, аз бях станала преди тях, много преди тях. И второ, викам да се вчера, колкото читваха ми и сега, ако още си читвам, да. Сега да ми седмица ще замине на кино. Днес е неделя, часът вече 9.25. Снощи си легнахме късничко, че... Ох, чакайте, че не знам, искам да правя. Гледахме филмчета, майка ме, един час си легнахме. Знам, че в предния влог ви казах, че аз обичам да се поизлежавам, когато и Митко си е вкъщи, но за мен горе-долу 9. 9.30 до 10 часа е добро излежаване. Много рядко се излежавам до по-късно. И не защото съм против спането до късно или нещо преди. Много често ми се е случвало дори да си спя до 11 до 12, но просто организма ми сега така е свикнал, че по това време вече си правя и тренировката и така нататък. Така че
разбрах, че няма нужда да се насилвам. Ако се усети, че съм се наспала и искам да ставам, ставам, въпреки че ми такова ще спинка. И така, сега ще си взема мерките. Купила съм си такова. Който е гледал видеото ми с яйчената диета, която правих, знае за какво говоря, защото тогава използвах такъв строителен мерител. Сантиметър? Метър? Абе, от тези строителните рулетки, където са, за да се меря. И после осъзнах, че всъщност предния път, когато мама ни бяха на гости, тя ми беше купила комплект с сикли, конци и такива неща. Може да разберете, аз не шия нищо. Така че съвсем бях забравила за това, но като си пренареждах стаята, го намерих. Всяка неделя се меря, т.е. всяка седмица, откакто съм започнала предизвикателството, за да може, когато ви направя видеото, ще бъде много дълго, от сега предупреждавам, защото ще бъде много подробно, ще ви обясня как тялото ми е реагирало на предизвикателството. Абе, ще има много неща. Общо взето замислям да има няколко сегмента във видеото. Искам да ви обясня каква бях аз, моите навици, как изглеждаше тялото ми преди Slay Body Challenge. Как въобще се надъхах да го започна, какво съм пробвала преди това и не е работило, какво друго, да, как минава самото предизвикателство, как по седмици се е променяло тялото ми. Ще си говорим и за това какво се случва след самото предизвикателство. Ще отговоря и на някои от вашите въпроси. Бях ви оставила питане в Instagram, ако имате въпроси към Slay Body Challenge. Най-вероятно сега ще пусна още едно. И вие самите, ако гледате това, може да ми оставите някакви коментари. Когато ме пишете с въпроси, вече съм заснела видеото. Няма да мога да ги включа във видеото, но с удоволствие ще ви отговоря. Сега отивам да си правя чайчето. Почваме с 1000 коремни преси за неделя. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Crickets see the moon, side by side and through, no limit to what we can do. Oh, we know what we have is hope. В средата на тренировка съм и съвсем забравих, че прескачките в градината са настроени с таймер и въобще съм видяла кога само време за тях. И съответно, докато си ги правя, изведнъж те се включиха и да, всичко е мокро, трябваше сега да се изместя, включително ми намокри телефона, камерата, упси. Направих си моята закуска. Направих на Митко закуската. Той ще хапва
препечени филийки днес. Отивам да си взема един душ и днес мисля, че ще ходим отново до фермата, да си купим хубави доматки. Може би картофи трябва да вземем, ягодки и да. Мисля, че това е плана за днес и след това като се върнем ще трябва да готвим, да чистим, да оправяме като всяка неделя общо взето. Днес ще го направиш тези за пръвен, както предния път. Да, любов. Виж много ям. Точно като предния път ще го правя. Какво каза? Не има проблема на микро цилеза. What is survive in a mushroom there? Иди. Ягода ли си взима? Много. Ама как го ще ли усети, тогава върна. Ягода ли си взема, къде бях взела ягода? Ето, вземам си ягода.